Нека видим сцената на каква глобална измама тази концепция се прокарва от десетилетия към обществото ни. Един от най-известните интернет софтуери за разглеждане на Земята предлага и услуга за надникването на потребителите не само в топографията на планетата ни, но и на океанското и морското дъно. Снимките са предоставени от космическата агенция НАСА. Но както разбрахме във втора серия на тази поредица, НАСА притежава контролиращо звено от компютърни специалисти, които манипулират оригиналните снимки преди да бъдат показани пред широката общественост. През такава цензура преминават и снимките, които предлага интернет компанията. Като по този начин манипулира обществото достоверността на реалната планетарна картина. Изследователят Владимир Захватов е успял чрез руски компютърни умници, както той ги нарича, да възстанови оригиналните сателитни снимки на Баренцево море, подменени днес умишлено от компютърната компания, за която говорим. Всъщност, нека видим какво е открил самият той. Обратите внимание, от Гренландии показан какой-то хребет и так далее. А посмотрите, что мы видим вокруг России. Просто затертую информацию. Просто голубые, голубенькая такая якобы водичка. Вот посмотрите, пожалуйста, Белое море, Баренцево море. И что мы видим? А ничего мы тут не видим. А что там было, сейчас я вам покажу. Дело в том, что, ну, по-русски говоря, прочухались-то они не сразу. И наши умельцы российские сумели это дело каким-то образом засечь. Что вы видите? Очень четкие геометрические курганы, расположенные к западу от скандинавского полуострова. Причем они на равном расстоянии друг от друга. Это тоже в районе Баренцева моря. Что это такое? Может быть, это следы какой-нибудь мощной подвесной железной дороги? Может быть, это следы линии силовых электропередач или чего-то еще? А это что такое? Прямая как стрела на многие-многие десятки километров дорога. Причем у того же Плиния, у древних греков, сохранились свидетельства о том, что древние гиперборейцы совершенно спокойно ездили и очень быстро на каких-то сигарообразных снарядах, которые с огромной скоростью передвигались. Это следы древней цивилизации. Потому что природа не может сотворить таких прямых линий. Всъщност, доказателствата за съществуването на древни и доста развити цивилизации в далечното минало се умножават. Амнезията за тяхното съществуване е заложена именно от тайните общества във времето. Във всички основни религии се говори за всемирен природен катаклизъм, който е заличил за много кратко цели континенти, а заедно с тях и знанията на обществата, които са ги обитавали. Именно малкото оцелели се разпръснали в различни точки на планетата и са оставили свой отпечатък в развитието на съвременната цивилизация. А сега на къде? Първо се абонирайте за видеоканала, за да не изпускате никога повече всички нови, важни, забавни и доста полезни видеа за вас. Второ, вижте какво още ви очаква, след като кликнете на интернет връзката в описанието на това видео.